Няма този цвет е пие. Раз, два, три. Опа, ето ги двата отбора, които са пират. Ваше отбор, минавате за тунета. Избираме Камчия, защото ни предоставя абсолютно всички условия за спорт, особено когато става въпрос за деца. Имаме различни видове игрища, имаме много голям плаж, наистина всяка година става все по-хубаво и по-хубаво и се надяваме да продължаваме да идваме тук. Още от малък си играех с волейболни топки, имах така докосването още от съвсем ранна възраст. И да, въпреки че беше тайно, не беше и толкова странно, защото все пак тогава татко ми ме водеше на тренировка с него и аз просто прескачах до съседната зала и бях на тренировки на младежки отбор. Тренто е моят втори дом. България винаги ще си остане моята къща, но Тренто е там, където направих най-дългата си клубна история и най-много успехи, най-много, как да кажа, най-дълга следа оставих. Освен това, сега и домът на моето семейство, така че това също влияе много за това мое, как да кажа, решение да продължа и кариерата си там и въобще да го избера като дестинация за дългосрочно живеене. Аз под някаква форма, макар и далечен съм в българския волейбол, все пак нашата школа върви и върви с пълна сила. Когато мога, разбира се, тъй като все пак съм доста ангажиран с клубните си задължения, връщам се, успявам така да вляза на тренировка, успявам да видя как се развиват децата и честно казвам съм доволен, надявам се все пак да продължаваме все по-добре и по-добре. Постоянството е ключа към успеха, затова им пожелавам постоянство, а всичко останало да намерят начини да се забавляват, защото това ще им даде шанс да са сред приятели, да играят, да печелят и да върват напред.